Хай, гайд! Здравейте, приятели! Сега ще направя клип, понеже днес мислим да ходим на джакузи и на вътрешен басейн в база 3. И ще ви покажа какво трябва да направя. Първото нещо, което трябва да носи нещата в него е плик или раница. Но раницата е повече за плуване. Първото нещо, което аз винаги си взимам с мен и никога, ако забравя това нещо, просто откачам, махам се от басейн и пък си затварям чисти и така. Са очила. Моите са в такова и мислите, че са вашите. Щипката ми за нос. Не знам къде, но вече не ми трябва. Да. Имам зелена бляска. Ето ми ги очилата. Имам и оранжеви. Те са ми новите. Ето го и пакетчето, и то е лилаво. И очилата са ми лилави. Лилаво и бяло са те. Много ми харесват и реших да си взема и двата чифта, но другите са ми оранжеви. И забравете си. И няма да си. Второто нещо, което аз винаги си взимам, са джаканки, след като излезе. Винаги ги трябва. Поне едно. Защото нещо са банският ми. Той няма гола неща. Тук има цъкница, а тук пантелка. Ето пантелка. Взела съм си и другият ми бански с всеки случай. Една лия, моята ръкава. И още една така. Другото нещо. Друго. Няма да си взема. Защото съм си взела шапки, защото това просто ще ходим на басейни на джакузи малко. Не да ходим кой знае къде. И искам да ви съобща, че имам едно съобщение към вас. Моля ви, харесвайте ми клиповете, защото аз се вдъхнових от всичките мои приятели. Аз съм ви дала покана, вие не. Поне ми пишете коментар, дори гадни и хубави. Значи, аз много искам да напишете коментари и който от нашето училище, Су Иван Вазов, корпус 2, може да се срещнем, да си играем. В предишните 3 клипа. Да, знам, не може веднага да ми ги харесате, но в калъвчето си нося тези лепки. Палам! И едно теперче. И новото ми нещо е тази химикалка. Една нова прибавка, мама ми я даде. До скоро, бай!